Здравейте, аз съм Лазар, а вие гледате Zoom. Снощи Стара Загора избухна с Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2016. Снощи Стара Загора се пропука по шевовете, защото площада се оказа недостатъчен за многобройната публика, дошла да гледа най-якото събитие на лятото – Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2016. Хиляди драха гърла с Криско, Павел Ивенц, Михаела Филева, Мария Илиева, Атанас Колев, Пламен и Иво, Михаела Маринова, Невена Пейкова, Дара, Кристиян Костов, диджей Дончо и оплакнаха очите си с Балет Нова. Да се готви Пловдив в петък на 15 юли. След това лека почивка и започваме с първия учебен ден на 15 септември и ще бъдем в Благоевград. Големият финал по традиция ще бъде в София, а датата е 18 септември. Началото на всички концерти е точно в 20 часа. Какви изненади са подготвили звездите на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2016 за феновете, както и интересни новини и подробности може да следите на Facebook страницата на Coca-Cola Happy Energy Tour, както и на страницата на The Voice of Summer Tour. За повече новини знаете къде е. Естествено, thevoice.bg. Чао от мен!